Здравейте отново. Може ли здравеопазването понякога да е опасно за здравето? С този абсурден въпрос посрещам професор Милан Миланов. Добро утро, здравейте. Добро утро. Може ли? Може, но е опасно за болестта, но не и за здравето. Все пак здравите не достигат до нас, те стоят мирно. Добре. Извинявайте, че така се шегава. Сега, ще я кажа професор Милан Миланов от Пирогов, ама вече не сте от Пирогов, защото директора на лечебното заведение, професор Асен Балтов, прекрати вашия граждански договор. Защо Пирогов няма нужда от вас, професора, вече? Не, Пирогов... Мен ще ме раздели с Пирогов само смъртта. Никой не може да ми затвори тая врата. И сега, като влизам, и кучетата долу в мазето ме познават, и като влизам от портиера до шефа на екипа, ми вика: здрасти, шефе. Така че това не е връзка създадена и така. Некой ме е направил директор или некой решил, че съм. Няма начин. Хубаво е, че почвате така, защото има едно... Съвпаденията не са случайни, нали? Да. Има едно много, много знаково съвпадение. Научавате, че няма да бъде подновен или ще бъде прекратен гражданския ви договор в Пирогов на датата 4 септември, когато всъщност се навършват 41 години, откакто вие работите в Пирогов. Почвам 42-а, да. Да, няма случайни неща. Но тайно. Тайно, приятели, тайно. А официално писмото получих на 14 септември. По почта. Което за мен е мерзко, да, по почта. Не по почта. Донесе ми го една служителка от Пирогов, тъй като те са го изпратили по почта до вкъщи. Аз не съм получил бележка от почта, че имам писмо, и те почта го е върнала и тя ми го донесе. Mm. Това е мерзка постъпка. Ние с Балтов сме на два етажа разстояние, бикниме долу. Ти си 25 кг по-тежък от мен, 5 см по-висок. 20 години по-млад, какво ще бие ли, какво? Кажи ми, за какво става дума? Не съм доволен от теб, не си ми нужен, довиждане. А дали съм нужен на Пирогов, това ще го каже Пирогов, а не поредния директор. Директно ще ви попитам, има ли нещо лично между вас и Балтов? Не. Значи, до момента, до който той стана директор, ние бяхме в отлични приятелски отношения. И какво се случи, той като стана директор? Аз винаги съм отчитал неговите превъзходни качества като специалист, ортопед, травматолог. Винаги. Но? Стана директор и изведнъж това момче се превърна в някакъв... И аз не знам как да го определя. И кажете. Не мога да го определя. Имаше постъпки, които не могат да бъдат оправдани. Сега, ако това е някаква ревност, ако е завист, ако е... Не знам, това не са мъжки качества. Аз ще ви кажа, той напусна Пирогов един много труден момент, отида във военна болница, там нещо не му се уреди далаверата, върна се в Пирогов. За 5 години го направихме доцент, професор, шеф на научния съвет, първият човек с индивидуална заплата в Пирогов, аз през цялото време не съм имал такава. И изведнъж някаква омраза, буквалния смисъл на думата омраза. И когато сключихме гражданския договор, аз му казах: виж какво, не че ми липсват, не ми липсват пари, на всички липсват в света, но за мен не са важни парите, за мен е важно местото, че ще мога да консултирам колегите, ще мога да развивам науката в клиниката и така нататък. Аз съм един от старите лъвове в нашата специалност. Така че, нали, това е ситуацията. Не са важни някакви там договори, пари и така нататък. После, в цяла Европа това е някакси задължение на ръководството. Хората, които са дали години живот в тази болница, защото аз за пореден път ще кажа, три живота да имам, не мога да направя за Пирогов толкова, колкото той е направил за мен. И пак но само Пирогов да кажа... не е директорите. Пирогов с всичкото вътре. Включително и с това, за което сега след малко ще говорим, предполагам, с вас. Какъв е проблема? Къде е? Аз още от 91-а година знам две основни правила. Че тоягата има два края. Днеска ти го държиш, да я държиш, утре другия хваща. И второто. Схват мярка мерис, така ще бъде отмерен. И това нещо някак трябва да се учи още от училище. Къде е проблема му с мен? От моите уста не е излезла нито дума срещу Пирогов.
Никога. По никакъв повод. Това са наши вътрешни работи. Ние ще си ги решаваме, но навънка няма какво да излиза. Не разбирам за какво става дума. И при все, че не сте служител на Пирогов, вече, формално, да. Вчера ви видяхме на протеста, който част от колегите ви организираха. Протест срещу уволнението на ваши колеги заради смъртта на починалия пациент. Може ли да продължим, защото там не ставаше дума само за протест, за това, за тази причина, а протеста продължава, има още продължение за хаоса и за пропаста, в която потъва Пирогов. Нека да го продължим. Кой води Пирогов към хаос и пропаст? Управлението. Директно ви казвам управлението. Професор Балтов. Управлението цялото. Това са икономически директори, това са заместник директори. Не е само Балтов, разбира се, в Пирогов все пак директор е най-важната фигура. И носи съответната отговорност. Е, защо за Бога? Защо му е на менеджмента на Пирогов да води едно от най-важните лечебни заведения в България към хаос и пропаст? Една ви отговарям. За нито един от министър-председателите, министрите, директорите и така нататък. Не съм се съмнявал в това, че ще идват с добри намерения. Искат да направят нещо. Искат да направят Пирогов или държавата, или министерство и така нататък. И така нататък. Проблема е на капацитет, проблема е на обучение, проблема е администрацията. Изключително тежко нещо. Тя не се отдава на всеки. Идва с обещанието, че на края на годината ще донесе с работата ни, разбира се, 6 милиона, а ние всеки месец, откакто е станал директор, сме с 350-400 хиляди лева вътре. Защо? Лошо управление. И още нещо, много важно. Той подписа един абсолютно неизгоден договор с здравната каса на Пирогов. По 300 хиляди и по-малко лимит не се сложи. Предишният директор удря по масата на касата, отиде в министерство и каза, че ще дигне Пирогов отпред пред на линиите на трамвай номер 5 и подписа изгоден за Пирогов договор. Са, простете ме, няма как да кажа. Говорите за предишния директор Стоян, който ви е племенник. Да, Стоян, да, Миланов. И сега хората, които ще ви гледат, той чичо му дошъл в студиото да го защитава и да критикува настоящия директор. Нали ще направят и това логическо съждение? Чичото да, защитава племенник. Не, оставете. Това може да го помислят още злобни хора. Тук проблема опира, пак ще кажа. Тук проблема опира до Пирогов. Не е до директорите. Аз съм сменил 8 директора. Един от тях съм бил аз. Mm. Не е това. Когато директор е на место и върви Пирогов напред, какъв проблем имам? Искам заедно с вас да изслушаме историята на ваш колега. Пак по повод смъртта на починалия пациент в Пирогов. Само ще припомня, че 74-годишният Спас Добрев издъхна на 16 септември в София. Линейка го закарва в Пирогов. Там обаче не го регистрират заедно, знаете, и не поемат грижата за него. Той е откаран в Александровска болница, където въпреки усилията на лекарите, този мъж умира. През цялото това време в линейката до вече покойния Спас Добрев е доктор Даниела Мазганска. От Бърза помощ с нея разговаря Теодора Трифонова. Нека да я чуем. За 4 минути отидахме на адреса, защото преди това бях на уличен адрес. Веднага отидахме, нали, в дома на господин Добрев. Там го намерих в тежко състояние, с задух, с стенещ, нали, с ниско кръвно. Преди това колко адреси имахте? О, много. От 12 до 14 адреса. Не сме спирали изобщо даже. И веднага го качихме в линейката и го закарахме до Пирогов. В Пирогов какво се случи? В Пирогов просто колегите ни отказаха ни да го прегледат човека, нито нищо. Той човека беше с остра дихателна недостатъчност и застойна сърдечна недостатъчност. За тях той какъв не е бил успешен пациент? Еми, според тях, защото терминално болен и не е бил спешен. Но в крайна сметка, за да може да ми го приемат пациента, аз просто съм казала, че не е оборудвана линейката. Линейката ми е оборудвана, защото преди това съм правила реанимации в линейката, така че няма нищо нередно в линейката. Вие излъгахте, за да го приемат? Естествено, естествено. Защото иначе нямаше да ми го приемат. И те пак не ми го приеха. Пациента. Накрая, като го закарах в Александровска болница, там пак беше, нали, дали да го приемат, дали да го прегледат, дали не знам си какво. И в крайна сметка човека изпадна на нашата носилка в клинична смърт. Мислите ли, че човекът можеше да бъде спасен?
ако се действаше по-бързо. Сигурно. Професоре, никой не може да ме убеди, че това е нормално. Значи, ваш колега лъже колегите си, че линейката му не е оборудвана, за да бъде той приет в Пирогов. Това е тотален абсурд, честно ви казвам. Право сте. Аз имах възможността вече да кажа, че в моята болница така не може да се постъпва. Аз съм от хората, които казват, това е моята болница. Нито ми е частна, нито съм забогатял от нея. Това не е... Моята болница така не може да се постъпва. Проблема на този случай е, че той трябва да бъде разгледан от самото начало. И може би ще се установи, че цялата ни система е тотално объркана. Този човек е изписан по негово желание от една болница. От Св. Иван Рилски. Да, от Иван Рилски. Бутикова болница, много хубава, прекрасна. Винаги ни я дават за пример бутиковата болница. Изписан е и 14 часа след това почива. Написани са епикризи, дадени с съпругата му епикризи за престоя му там. Има ли отразено в история на заболяването неговото съгласие и предупреждението на колегите ми, че той е тежко болен, не може човек да умре за 14 часа и сутринта да е бил жив и здрав. Има ли? Не. Момент, нека да го изясним. В момента, разбирам, къде е грешката на колегата от Бърза помощ? Аз дълбоко уважавам тези хора. Те са на предния фронт, така както и моите колеги в Пирогов. Грешката е, че при тази ситуация, която тя описва, вкарвайки го на носилка в Пирогов, е трябвало веднага да бъде откаран в шокова зала, а не да влезе в диагностичен кабинет. Това е много голяма грешка. Това е нарушение на протокола. Ако той беше влезъл в шокова зала, колегите установяват тежкото му състояние, щеше да бъде приет в някои от клиниките, няма значение коя, зависи от заболяването, и да умре в същото това време този в централна реанимация. Този смисъл, прибързано ли директора на Пирогов уволни двама или трима ваши колеги от Пирогов? Не, то не е прибързано. Това е страх и ужас. И гледаме как действат най-големите, които праскат налево и надесно, без да изслушат човека, без да разберат за какво става дума. И за мене това е защита на собствения задник. Аз ги праснах. Министъра на здравеопазването. Ама министъра го защити. Момент, да, точно това искам да кажа. Министъра прибързано го защити ръководството на Пирогов. Прибързано. Значи, ако някой потърси сметка от по-отгоре, ние ще кажем, абе, тия хора ние ги уволнихме, всичко е наред. Но не е наред. Защото този случай е продром. Не е продром. А е синдром. За публиката обикновената продром, значи някакви оплаквания, които, ако доктора е качествен и ако е съзнание, ще каже, май отиваме към едно заболяване или към синдром. Това е синдром. То се случва ежедневно синдром в България. Синдром на кое заболяване? Синдром на заболяване на здравната система. Това е. Защото това е верига. Оттам излиза, отива в Александровска, колегите вече го виждат в премортем състояние, т.е. преди смъртта състояние, няма къде да бягат, освен да го приемат. Но тук проблема е, да, не е правилно действано. Дайте да видим какви са нещата, да изслушаме хората, да изчакаме на следващия ден, след като той уволни тези хора, на следващия ден имаше заседание на нашата агенция, одитната агенция, с участието на много хора. Там са разгледани цялостно документите. Нека да изчакаме да видим за какво става дума. Аз съм обиден на лекарския съюз с Пирогов. Значи, когато е да си мислиме как ще наредиме сега, поне е то, ще отчетно изборен, Милане, моля ти се, ела да видим сега кой, как, какво, защо. Къде е лекарския съюз в момента в Пирогов? Къде се крие? Има заместник директор по лечебна част. Има началник поликлиника. Професор, една минута, да. Финал. Професор Балтов ще бъде гост на сутрешния блок в понеделник. Искате ли нещо да му кажете? Да си отива. Да си отива? Да. Вчера там се чуха много сериозни гласове за оставка. Това искам да му кажа. И на министъра и на него. Директора на една болница отговаря тотално за всичко, което се случва в тази болница. И добро, и лошо. И при една такава ситуация
главната вина би трябвало да бъде понесена отгоре надолу, а не отдолу нагоре. Имало е случаи, бил съм кратко време директор на Пирогов, имало е случаи, в които съм казвал, аз утре си отивам. И тук няма никаква защита на предишния директор. Никаква защита. Добре. Сега не съм казал една дума. Сега вече сте пенсионер? Не, аз съм пенсионер отдавна. Аз съм пенсионер от преди 2 години. Но тъй като клиниката трябва да се води от хабилитирано лице, трябваше да изпълнявам тази длъжност. В момента, в който хабилитираното лице се върна, аз минах на този граждански договор. Последен въпрос. Невъзпитано ли ще, ако ви попитам, каква е пенсията на човек с опит и стаж като вашите? Това е мърсотия. Ами аз съм получил документ от мой. Има такова нещо животно в България, че в благодарение на това, което съм внасял, моята пенсия трябва да е 1630 и не знам колко лева. Така? Взимам 930. И защото това е таван. Това е таван. Таван. Значи в България е възможно в европейска държава да си плащаш осигуровките като професоре, поп. Професоре, вие сте богат пенсионер. Така ли? Mm-hmm. Това са само 400 евро. На центъра на Брюксел една бира е 9 евро. Приемете го с цялата ми ирония, но за стандартите на България, такива каквито са установени от законите на България, вие сте богаташ. Така ли? Mm-hmm. Да, добре. Богат съм. Богат съм с семейството си, с внуците си, с Пирогов и с всичко останало, което съм направил в живота си. Успех ви пожелавам. Останете с нас.